Hi. Hi. Nice to see you again, everyone. Um, I've been away for a while. No, not really away. We've been working quite a lot with Mila. We also have a new teacher, Galia. Hi, Galia. We will also have a new teacher, so it's been busy. But today I would like to share with you our book that we made a year ago. Just about this time we released it, and today I'm going to do a quick reading with you through one of the stories in the book. So this book, this is it. This is the book, Чужденци в родината. It's a bit flipped, but this is what it says. So it is a small book, but this is an authentic book written by us. For people who have finished A1, doing A2, it's a good book because it covers most of the topics that you would have in the courses, but in a natural way. It's a mixture of short stories and comic books. So I'm gonna show you a part of the comic book part and a little bit of the story part so you can get an idea. And if you like the book and would like to have it, you can check out the link that is somewhere in the comment section or whatever and order it. So yeah, let's start and I'll see you soon. Bye! So yeah, you can follow along with me. Give it a go. See if you understand, how much you understand. And yeah, hopefully this would be interesting for you. Колкото повече. Първа спирка Пловдив. Иван ми каза, че ако искам да усетя какво е да си българин, трябва да пътувам с влак и да ям мазна баничка с боза. Точно това правя и сега. Пътувам към Пловдив и ям баничка от Централна гара. Все още не съм сигурен какво ще правя след Пловдив, но сега смятам да разгледам града и да усетя енергията му. Във влака чета интересна информация за града, а ето и малко интересни факти. Факт 1. Пловдив е най-стария град в Европа. Той е на 8000 години. 2. Първата електрифицирана влакова линия в България е между София и Пловдив. 3. Най-старата работеща сграда в Пловдив е Джумая джамия. 4. Пловдив е известен като града на 7-те хълма. 5. Хълмовете в Пловдив се казват тепе. 6. В момента тепетата в Пловдив са 6. 7. Хората в Пловдив се наричат един друг майна. 8. Ако питаш човек в Пловдив как е, той ще каже айляк. 9. В и около Пловдив има много вино. Хубаво вино. 10. Пловдив е Европейска столица на културата през 2019 година. И 11. В Пловдив има добре запазен античен театър. Амфитеатър. So, yeah, here you can see the typical expressions that you can hear in Plovdiv would be Maina and Ailak, which would be like, I feel chilled, like everything's fine, it's all good. And yeah, all cities in Bulgaria are going to have typical expressions and a way of speaking that is worth asking about. So if you have friends, ask them about this. We will also soon do a video about this. So yeah. Alright, let's check out the comic book. Пристигам в Пловдив около обяд. Това е първия град, който искам да разгледам. Тук има много забележителности и места за снимане и гледане. Има много кафенета, където можеш да пиеш вкусно кафе и интересни сгради и красиви улици, по които можеш да се разходиш.
А това е амфитеатърът на Пловдив. В амфитеатъра се провеждат много концерти и спектакли. През нощта е много красив. Чувам писъци на чайки. Писъци на чайки. А това е Пламен. Като чуеш чайки в Пловдив, значи е време за море. Ама чайките винаги се чуват в Пловдив. Именно, винаги е време за море. Тогава е добре, че утре тръгваме натам, а? Извинявайте, казвам се Пламен и чух, че ще ходите към морето. Има ли място за още един? Къде искаш да отидеш на морето? Където отивате вие? Ти какво мислиш? Имаме ли достатъчно място в колата? Винаги има още място. Колкото повече, толкова повече. Чудесно тогава. Пламене, утре отиваме на рая на земята. And then we follow heaven on earth, but we're not gonna see that one. If you wanna see it, check out the book. Bye!